И нещо много интересно, ще отстоявате ли тази ваша мисъл, че печелившата формула за Бургас е повече кораби и по-малко ресторант? Точно така. Това е свързано с точка 2 от плана Бачийски, свързано с развитието на пристанището, Да. тъй като сегашната местна власт имаше идея да затвори голяма част от корабните места, но едно корабно място генерира между 20 и 50 хиляди долара на ден от преки косвени приходи, от дейностите, които са свързани с обслужването на този корабен трафик и тези товари. И това е може би повече, отколкото наймите на всички заведения, които в момента са отворени в района на пристанището. Няма как ние да заменим корабните места с кафета и ресторанти и да очакваме да има икономически подем в региона. Затова в този план, плана Бачийски, който го създадахме през 2015 година и по който работим вече няколко години, въпреки сегашното управление на община Бургас, защото ние до сега сме срещали само трудности. Примерно точка номер 1, която е свързана с Равнец и откриването на 8000 работни места, покрай изграждането на индустриална зона, статут на свободна безмитна зона и собствени карго летище. Ние спасявахме този проект, който е периода в короната на Бургас, ние го спасявахме за последните 4 години 3 пъти от унищожаване. Тоест ние се борихме няколко пъти с тази общинска администрация. В един момент аз си казах, защо трябва да губя толкова време, борейки с тази администрация, ако мога в един момент да я оглавя и да накарам цялата общинска администрация да работят в тези проекти, които ще дадат икономически подем на региона, които ще направят така, че не само хората да ни напускат Бургас, а част от хората, които са го напуснали, вече да се върнат, за да може родителите да виждат своите деца всеки ден, за да може бабите и дядовците да виждат своите внуци всеки ден, а не да се гледат по Viber или по Skype вечер на хиляди километри разстояние. Искам да направя Бургас едно наистина добро място за живот, където хората да работят на добре платени работни места. Тоест да могат хората да се чувстват добре, да са щастливи в този град. Не просто града да е красив, а за мен по-важно е хората се чувстват щастливи, да направим така да има икономически просперитет, за да могат тези хора да ни напускат родното си място.